стане. Ред, ти че не съм се закупчал, такъв влак трябва да го виждам. Да се ядоса, па да се върне, да видиш. Пред това си така купено. Къде отиваш? Живо пили да умре. На разходка. После па да се създаде. Да се му видя, ето като ще дойде. И да почне да хали. После пити па да скуши. Само мъжка. Само мъжка. Thank you.